и раждат. А още по-голяма броят на прекъсналите бременността си в нелегални клиники за аборти, в които условията не са безопасни. Ами, световен проблем, ама баш пък през цялата година го правите, ама Свети Валентин, дайте, Тайланд, измислите голяма работа. Сега ще ви кажа една нерадостна новина, свързана с едно приятно съчетание на храна, усмивки, установка и, разбира се, напитка. За напитките. Какво за тях? Умереното пиене носи здравословен ефект само за дамите, навършили 60. Реклама. Телефон 054 855 121. Те са били по-малко от съвременните, достигне се от 2 до 4 метра и стежали около 1 тон. В следващите минути още от най-добрия микс от песни и Джена. Радио Василина. Ένα βράδυ που δεν έγνιασε μετάλλα, με την πρώτη σου ματιά αποκαλύφθηκες πως τα σχέδια. Suntem mai bine dispuși, ziua nu începe cu durere pe cap, pe spate și de picior. Indiferent de vârstă, crește calitatea vieții. GE-122 se găsește în toate farmaciile și se eliberează fără rețetă medicală. Acesta este un supliment alimentar. Citiți atenție prospectul. Produs în adresa medicală. Produsul nu se adresează minorilor și femeilor încărcinate. Incredibil! Renovei!